Затма ако ще отиваме до магазина, до Джамбо, да си имаме продукти, а не неща за училище. Подразбваш ли се? Да, добре. Радваш се. Аз много обичам да отида, защото мога да си взема други неща за вкъщи. Какво мелкаш там? Нищо. Мелка. Мелкаш ли? Мелкаш ли? Да не е хапване. Хапак. Корти на те да пипаш камената. Да, пипа я.